5 неща, които да направим за осъзнати сънища. Здравейте! Здравейте, хора! Виждам така от обратната връзка, че има въпроси относно сънищата и какво се случва, каква е разликата между осъзнати и неосъзнати, така сънища, които имаме от любопитство или искаме да си спомним или не искаме да си спомним. Още преди години, може би около 2012-2014 година, там в онзи период, и на мен ми беше много интересно и исках да разбера какво се случва с тези сънища, какво ни носят като информация, какви символи ни показват тези сънища, какво се случва, защо сънуваме, откъде идва тази информация. Тя плод на нашето въображение ли е? Какво всъщност се случва с нас докато спим? И естествено изследванията ми ме задълбочиха и започнах да изследвам, че ние имаме различни фази на съня. В различните фази на съня, те са, мисля, че 4, някои специалисти казват, че са и повече, но 4 основни фази на съня, които са активно сънуване с местене на очите, активни, не ги знам точно по думички, но доста така съм се задълбочавала в самите фази, как реагира нашия мозък. Имаме едно дълбокия сън, който ни дава много така хубава релаксация и всъщност мозъка си отпочива, но той пак всъщност работи, но дълбокия сън е един от сънищата, в които на нас ни е много нужен, за да може да се чувстваме добре и в принцип специалистите твърдят, че дълбокия сън трябва да е около час и половина-2 на нощ. Има и още няколко така по-лек сън, както казах, този сън, в който сънуваме, активния сън. Споделете ми, мили хора, в коментарите, имате ли осъзнати сънища? Ще се радвам да прочита вашите коментари. Тъй като имаше период в моя живот, както и продължава да има в моя живот, с по-будни и реални сънища, и аз започнах така доста да изследвам сънищата и какво се случва докато спим, и осъзнах, че има един такъв момент, в който ние влизаме в дълбоко тета състояние, преди да заспим вечер и сутрин. След като се събудим, сме в това нареченото алфа ниво, в което това ниво е много добро за програмиране, така да се каже, за програмиране на мозъка, за това да си спомним съня, Също така, това е много добро ниво, което сугистопедиците, ако не знаете какво е сугистопедия, мога да ви запозная. Сугистопедиците казват, че в това ниво се помни най-бързо. Т.е. това е алфа нивото, в което е хем лечебно, хем запомнящо ниво, хем така едно ниво, в което ние сме едно дълбоко състояние, в което няма страхове, няма травми, сякаш това състояние е едно такова съненото състояние при някои хора, при други хора, които молят се много или медитират много или правят много практики, които са свързани с дишане или йога или пилатес или каквото и да било, те знаят, че това състояние всъщност лекува, както и рейки, хората, които се занимават с рейки енергия или духовни практики. Сънищата от една страна, те са свързани с начина по който, състоянието, в което влиза мозък. Така, от друга страна, те могат да са осъзнати и неосъзнати. Много съм го изследвала това нещо и ще ви го кажа като човека Олга, която от много време е осъзнала, че иска да сънува осъзнато, и сама аз провокирам чрез различни техники да сънувам осъзнато, защото виждам, че сънищата ми помагат да взимам решения. Естествено, това не е нужно да става крайност
и да го правим на всяка цена, защото понякога просто и на мен като един човек ми се иска да не сънувам, а да спа цяла нощ, за да си почина и за да си възвърна, нали, физически енергията, която ми е нужна. Така че това го правя в баланс осъзнато. А когато сънуваме неосъзнато, повечето пъти сънищата ни показват, те са символ на наши вътрешни тързания, нещо, което се е случило през деня. Има много лабилни хора, които аз също в началото бях една от тях, още преди много години. Например, ще ви разкажа един така много интересен случай, в който доста често аз съм гледала някакви филми, които, примерно, са били страшни филми. И естествено, моята лабилност и страховете, които тогава съм имала, нали, всъщност ме караха да сънувам разни такива страшни сънища, които ме кошмари, така да се каже. Когато започнах да изследвам осъзнатите сънища, започнах да ги гледам от друга гледна точка. Защото осъзнах, че всичко в съня ни е свързано с нас самите, с нашата личност, с изграждането на цялостната личност. Изграждане на цялостната личност. И когато ние гледаме от гледна точка на травмите, т.е. не сме изчистили в себе си още травмите, не сме се осъзнали, не знаем какво се случва с нас, чувстваме се супер объркани, сковани, имаме такива моменти на стрес, на бягство от момента тук и сега. Не взимаме решения. Тръгнали сме по една много така да се каже, грешна посока, вместо да чуем сърцето си. Ние сме тръгнали в посока, в която нали, гоним едни амбиции, които буквално могат да ни наранят. Тоест, ние, забравяйки себе си, тялото си, здравето си, ние сме тръгнали да гоним някакви неща, някакви цели, които не са за нас. Тоест, в моменти, в които ние забравим за това да чуем сърцето си, забравим за важните неща, сънищата сякаш се появяват да ти кажат: хей, чакай, къде си тръгнал, нали? От друга страна, всъщност кошмарите, според мен, са точно това, да ни подскажат, да ни кажат: тръгнал си в грешната посока. И това е един от шепота за мен лично. Естествено, това не е нужно да бъде за никой друг. Това е моето мнение, разбира се. Например, кошмарите, както казах, може да са един шепот на вашата душа, да ви каже, че има нужда да й обърнете внимание. Има нужда от нещо, което сме забравили или което, нали, по един или друг начин нещо се случва с нас. И тя може би иска по този начин да ви тикне да ви каже, просто да експериментирате или да разберете. Сънищата сякаш говорят, те са символи. Символи, които се отнасят за нас самите, за нашия характер, за нашето преживяване, за следващите избори, които ще вземем или няма да вземем. Така че осъзнатото сънуване на мен лично ми дава изключително много информация и от години, когато сънувам нещо по-дълбоко и си записвам абсолютно всеки символ, записвам си всяко чувство и всичко, през което преминавам в съня. И всъщност искам сега в една поредица от лайфове, от видео или от видеа, които ще запиша или ще направя лайфове на живо, искам да ви обясня всъщност как аз използвам осъзнато сънищата, за да започна да разбирам, за да започна да усещам какво ми казват сънищата, защото сънищата са един вид. Там ние нямаме ограничаващи вярвания, там няма филтри, там няма страхове. Има, разбира се, ако снуваме кошмари. Тоест, ако снуваме кошмари, съня ни казва по някакъв начин, разтърсва ни казва: хей, трябва да свършиш някаква работа, трябва нещо да направиш. Нали, по въпроса, какво правиш ти в момента, не вървиш срещу себе си, може би. Нали, това е за мен лично кошмара, като всеки един сън може да се разтълкува. Но това, което аз правя, никога не използвам тълковни речници, а винаги ги
минавам през мен самата и през тета състоянието. Тоест дълбокото, някои хора го наричат медитация, други хора го наричат дълбока молитва. Тоест чрез това дълбоко състояние аз търся най-осъзнатия символ. И сега ще ви дам няколко насоки. Така реших днес да започна с много малко така информация, за да може да не ви я давам наведнъж. Първото нещо, ако искате да сънувате осъзнато, а не просто да сънувате някакви неща и да се плашите от тях и да си казвате: охо, аз пак сънувах някакви кошмари, сънувах, нали, че нещо се случва и сега ме е страх и така нататък. Не се оставяйте на сънищата. Това е защото още не сте изчистили всички товари и травми от вас самите. Тоест не сте намерили вашата вътрешна основа, този категоричен, просто не сте изградили своята идентичност, защото тя се изгражда. И на мен целта ми е да ви покажа стъпка по стъпка, да ви запознавам с различните техники и начини, чрез които ние можем да изградим този осъзнат възрастен в нас, т.е. чувството на това, че вие знаете какво се случва, без да позволявате страховете и травмите и объркаността и всичките тези неща, които ни разклащат, стресът, депресиите, дискомфорта, болестите и всичко останало, без да им позволявате да ви влияят толкова много. Те пак ще ви влияят, но ние тогава, когато сме осъзнати, ние знаем защо това нещо идва, какво иска да ни каже и как да го използваме в наша полза. Защото със сънищата е абсолютно същото. С сънищата е абсолютно същото. Едно от нещата, които е нужно да направите, е утвърждение за сънуване. Това нещо го използвам от както казах, 13, 14, 15 година осъзнато, в коя книга съм чела за сънищата. Първо, мисля, че в Тайната, но това вече ще го проверя, защото съм чела на няколко различни места относно сънищата и съм си тествала различни техники. Първото и най-важно нещо е да знаем, че сънищата ни помагат. И това, което е нужно да направим преди да заспим, първото нещо, тази вечер ще сънувам и ще запомня съня си. Повтаряме го поне между 20 и 30 пъти. Тази вечер ще заспа и ще запомня съня си. Това е едно утвърждение, чрез което ние програмираме нашия мозък, че ще сънуваме и всъщност в същия момент искаме да запомним всяка една част, всеки един символ в съня ни, за да може след това, нали, стъпка по стъпка да започнем да ги записваме и да започнем да си изкарваме информация от съня. Защото тук не искам да подхождате от гледна точка на страха. О, сънувал съм кошмар, какво ще правя сега, нещо ще се случи лошо. Това, което, нали, паниката винаги е гласът на страха. Искам сега осъзнато да разберете, че трябва да се настроим да изследваме този сън, а не просто да реагираме, че той едва ли не е нещо страшно. Здравей, Малина! Много ми е приятно. От малка сънувам много и цветни и подредени, даже сънища, може би имаш предвид. Даже съм си ги записвала. Имам кошмари, но успявам на сън да ги контролирам, на сън знам, че сънувам. Интересна тема. Да, супер. Ами тази тема я започвам, защото преди години така разбрах, че имам, може би, някаква сила или дарба, или аз не знам точно какво. Всъщност започнах да сънувам неща, които се случват на другия ден. Започнах да влизам в много дълбоко състояние по време на медитация. Започнах да се чудя какво се случва. И това бяха едни от първите стъпки, в които аз самата исках да науча какво се случва докато спим. И естествено годините ми показаха, че първо неосъзнатото сънуване, това, което, нали, кошмари и така
така нататък, но после вече идва осъзнато сънуване, което ние започваме да използваме и да точно и да контролираме сега. И аз самата, ако сънувам, аз знам, че сънувам и някакси гледам отстрани нещата и почвам да търся дори символът в самия сън. Имала съм моменти, където месеци наред, естествено, нали, не е нужно човек да влиза в някаква такава крайност, защото това нещо може и да ви измори. Нали, но имала съм месеци наред как записвам всеки един от сънищата си и ги разтълкувам малко по малко и те са ми показвали всъщност какво да правя, как да го правя и защо да го правя. И всъщност това е пак един вид информация, която може да получаваме откъде? От тета състоянието, от това състояние на универсалната информация, която е чистата информация, от това състояние, което аз самата наричам Бог, нали? Състояние, в което ние влизаме в съвършенство с тази изначална енергия. Нали? Ако, разбира се, то информацията, която ни идва, е под формата на символи. Тя не е тя не е, как да кажа, точно каквото сънувате, то пък вземе да се случи. Нали? Това е рядко. Това е много рядко при много чувствителни, емпатични хора, защото съм срещала и си общувам и с други, които нали, са имали такива подобни сънища. С времето при мен много се промениха нещата. Сега също сънувам много, сънувам по различен начин, както ти самата казваш, когато имаме вече някаква практика или имаме вътрешно някаква дарба за тези неща. Ние може да почнем да контролираме, но там вече контрола е много по-различен. Или да усещаме, или дори по време на самия сън може да разберем за какво идва той, какво е чувството, което ни е нужно, може би и той ни го дава. Имала съм и такива сънища, в които, примерно, притеснявам се, бях така по-малка, притеснявам се за някакви изпити или нещо подобно, не помня, или още когато работех, исках да ми вдигнат заплатата, да, това го помня. И всъщност в няколко поредни сънища на мен ми даваха чувството на изобилие в съня. Имала съм много такива подобни неща, които, когато започнем да изследваме, почваме да разбираме, че това е една цяла вселена наука от различни знания и умения. Искам тук да спомена 5 стъпки, върху които ще говоря по-нататък. Нали, по-нататък, утре, други ден, по-други ден ще продължа да говоря за това как да разтълкуваме сънищата си стъпка по стъпка. 5 неща, чрез които 5 стъпки, чрез които да почнем да сънуваме осъзнато. Сега, първата стъпка, както казах, преди да заспим, тази вечер сънувам и запомням съня си. 20-30 пъти го повтаряме в вече такова алфа ниво, сънливо ниво, почти заспиващи. Нали, колкото можем. Слагаме един лист и молив или химикал до леглото. Задължително. Сутринта не бързате да станете от леглото веднага. Даже ако трябва, като се събудите, затворете очи и се опитайте да си спомните. Това е третото нещо, което да направим. Опитайте се да си спомните. Примерно, при някои хора ще отнеме повече време. Спомнете си всички детайли или си спомнете някои от детайлите и започнете да ги записвате, ако трябва с затворени очи. Да, малко е щуро, но помага супер много, защото така ще си спомните не един, ами може би 3-4 сънища, които може да са обвързани. Много често, когато човек бърза, стане веднага, алармата го събуди, изобщо в момента, в който отворим очи, сънищата, т.е. ние включваме един вид, аз съм човек, аз съществувам, аз живея и всичко, което е било през нощта се е случвало буквално, нали, в сънищата ни изчезва, така че трябва наистина тук да има да вкараме някакви тактики, техники, чрез които да си спомним съня. Тоест не бързайте да станете, не отваряйте веднага очи. Така,
Записвайте си така нещата. Това е 3-4. Много е важно да имате лисин химикал и да не бързате да станете, просто да останете в това алфа състояние още малко, дори да не бързате да се изправите или поне да си отворите очите. Спомнете си за някои неща, запишете ги. Мен, когато съм забравила да си сложа лист и химикал, всъщност го правя на телефона, нали, идеала. Тоест става много шарено и странно, но няма значение, пробвайте различни неща, защото е много важно да почнем първо да изследваме сънищата си, като да ги изследваме чрез намерението осъзнат сън. Аз искам да изследвам съня си. Ако вкарваме паника в сънищата, т.е. оле, сънувах, нали, кошмари, така нататък, това говори едно малко дете, което го е страх, т.е. говори страха в нас. Не позволявайте на този страх да говори. Ако говори този страх, със сигурност е нужно да минете моята програма Изцеление 1, Изцеление 2, за да изчистите този страх, този вътрешен... Всички ние имаме едно малко вътрешно дете, което е... наказание буквално, което е страдащо, което е жертва и всъщност то много обича да надига вой. И ако ние му позволим да вземе цялото пространство в нас, буквално то да говори за всяко едно нещо, всъщност то ще ни изяде. Повярвайте ми, това е нещо, което е нужно да оставим това малко дете да си вземе едно малко място, т.е. да оставим страха, дори да говори, ние да му кажем, виж сега, чакай малко. Дай да те изучим, нали? Защото много пъти съм казвала, нашите страхове много е различен звука или гласа на страха от гласа на сърцето и гласа на душата, т.е. от гласа на истината и любовта. Просто много са различни тези гласове. И една от моите мисии е свързана точно с това, да покажа на вдъхновение ми е просто да науча или да покажа, да припомня на хората, че в тях говорят различни гласове и е нужно да почнете да познавате различните гласове и роли. Това беше първата част за сънищата. Какво е осъзнатие, неосъзнатия сън. Дадах така малко насоки, както и няколко стъпки, които всъщност да почнете да сънувате осъзнато и да не позволявате на този страх от сънища и горе-долу, нали, който се случва, гласа на страха да ни влияе. Сега ви пожелавам един прекрасен ден и ще се включа отново с допълнителна информация относно това как да започнем осъзнато да ги тълкуваме тези сънища за всички, които имат сънища, искат да ги разтълкуват, да взимат информация от тях, защото всяко едно нещо, хора, в живота ни идва колкото с неговия минус, толкова и с неговия плюс, и е нужно да почнем да иззимаме хубавото, да иззимаме плюса от нещата. Така че, нека да бъдем любопитни и търсещи. Пожелавам ви един прекрасен ден и до скоро!